Само една линейка, пусна днес в 12 часа сирени и светлини в Шуменската болница в памет на медиците, загубили битката с COVID-19. За да подкрепи медиците, пред болницата дойде и съпругата на първия медик, жертва на COVID-19 в Шуменско, фелшера Мехмед Мехмедов от спешна медицинска помощ. Той губи битката с вируса през есента на миналата година. Аз днеска дойдох точно за сирените. Да ги чуя, защото искам да кажа, когато той почина, никой не съобщи, нито на меди, нито нищо, нито някакви съболезнования към мене. Също 27 години работя в спешно отделение. Медиците в Русе също почетоха паметта на колегите си, които загубиха битката с коронавируса. Да, времената са трудни. Да, има и неуспехи. Но това, което правите, това са чудеса. Благодаря ви от сърце и ви желая здраве на вас и вашите семейства. Спокойствие, за да може да се вършите добре работа, както до сега. Благодаря ви, че си празник. В национален мащаб инициативата бе организирана от Българския лекарски съюз. Малко тъжен празник. Знаете, Русе, загубихме 4 лекари, 3 медицински сестри. За нас беше много тежко и това са хора, които са имена в медицината, не само на регионално, а и в национално ниво. Според председателя на Лекарския съюз в Русе, с вакциниране трудно ще се преборим с вируса. Аз продължавам да чакам ефективно лекарство, защото истинското спасение ще дойде тогава, когато има ефективен медикамент срещу вируса, който да го убива. До тогава само с вакцинациите ще бъде трудно. А в Стара Загора организираха изложба в памет на медиците. Тя е под наслов «Стара Загора ви благодари» и е експонирана в центъра на града. Показани са 30 пана, представящи лекари на първа линия в борбата с COVID-19.